да се изправи. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти за днешния ден. Ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт. Ще си спомним за Твоето Слово и за живота Ти. Ще си спомним, Господи, за Твоите заповеди, които трябва да изпълняваме. Молим Те, прости ни и заповеди, които не сме изпълнили, и благослови ни за уния, които сме ги изпълнили. Мини от човек на човек, благослови всеки един от нас, благослови домовете ни, родовете ни. Молим Те да очистиш домовете ни, Господи, от всякакво демонично присъствие. Ето, чуваме, Господи, че много домове се случват някои неща, които показват, че лукави духове атакуват децата и внуците им. Благодарим Ти за всички уния, които си ги опазил. Молим Те, опази Анелия и Цария съвършено. Благослови Димитър и цари го и благослови го, от всяко зло го опази. Благослови всички Твои люди по целия свят. Ние Те молим сега за християните в Сингапур. Дал си откровение сън за това, че ги грозят опасности и че престъпници и бандити ще ги нападнат, но Ти си мощен и силен да запазиш нашите братя в Сингапур и в цяла Индонезия и Малайзия. Молим Те за нашите християни в Ангола и в други места, където са атакувани. Благодарим Те, че там вече ислямът е забранен. Молим Те за нашите братя в Китай, в Индия, където са преследвани и избивани наши братя. Боже, смили се за децата си, за Твоя народ. Ние знаем, че те ще отидат при Тебе в небето и вече са там. Хиляди по хиляди облечени в бели дрехи, пред Твоя небесен престол викат: до кога, Владико святи и праведни, няма да отмъщиш на убийците. Ние Те молиме да докараш до покаяние ония, които посягат на живота на християните. Благослови страната ни, опази от природни бедствия, от катастрофални земетресения и наводнения. Опази, Господи, душите ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, да удостоим до край. Молим Те за Цветелина, Господи, мир дай в душата и успокоя. Молим Те за другата Анелия, благодарим Те, че си опазил жива и здрава. Моля Те за напред да я пазиш и всички нас да ни пазиш от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, настинки, заболявания, препъвания, заразни болести. Пази народа си, Господи, слава Тебе! Молим Те за Твоята рабиня Тереза, която си я довел между нас. Помилвай я, прости греховете й. Промисли, Господи, да си намери работа. Тя иска да работи. Това е по Твоята воля. Развържи, освободи я и цари я от диабета и от други болести, които има. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Молим Те за сестра Стоянка, развържи я, освободи я и цари я, нормализирай храносмилателната и отделителна система. Господи, милост за Яна. Предстои операция, молим Те тази операция да бъде сполучлива. Милост. Отново и отново Те молим и за ония, които са атакувани от противника. Милост за Николай, милост за Цецка, милост за Кирил, милост за Петя, Господи, и цари лявото коляно и лявото око, и благослови и помилва я. Сине, да видо милост за домовете ни и за родовете ни. Молим Те за моите роднини, за Захария. Милост, Господи, за дъщеря му, за внука му, помилвай го, развържи го, освободи го. Милост, Господи,
и за моята братовчетка Ана, и Цирия, и Цири дъщеря, и внучката, и правнучката, и помилвай ги, имат проблеми. Господи, помилвай всички наши роднини, привлечай ги към себе си и спасявай ги. Молиме те за брата и сестрата на брат Сашо, привлечи ги към себе си и доведи ги до покаяние. И цари брат Сашо от това, което се е появило след работата с поръчете му, моля те да го очистиш, да го освободиш, да го изцериш. Молиме те за нашите брати и сестри по целия свят, където се проповядва Божието Слово. Изливай Духа си върху нас, Господи, както си ни обещал, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройче, един Бог в три лица. Амин. На Петя, кой е повреден? Кой? На Петя. Лявото. Ако има нещо, сядайте. Има нови песнарки, не знам по тях дали по-добре да си караме по тия. Днеска е преображене. Исус Христос се преобрази пред апостолите Петър, Яков и Йоан. И е добре на такива празници да пееме и да славим името Господне, защото има предупреждение в пророците, които казват, че ако Божия народ не иска да се радва, да се весели на празниците и да слави Бога, Бог ще го накара на празниците да се погребават. И точно с това става с България. От 2001 или по-рано, около празниците в България има траурни дни. Един ден преди Великден, един-два дена преди Рождество, преди 1 май, преди студентски празник. Все преди празниците стават катастрофи и България обявява ден на траур, вместо да се весели. И затова Бог иска на празниците да се изпомняме за тия празници и да се веселим. Има една песен, която аз много я харесвам, но за съжаление ние не я знаем добре. Да изпееме 294. Радост блика в моето сърце. Сестра Ваня, ако я знае добре, или Галя? Ако не е свой. Абе, знаете, ама мрънкате един насам, друг назад, напред. Слушвайте се, тази песен е толкова хубава. Намери ли? Радост блика в моето сърце. Две, девет, четири. Радост блика в моето сърце. Спасът шепне нежно. Не се боя, само вярвай в мен, аз съм с тебе всеки ден. Исус, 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 име свято мен, то за. Oh, yeah.
Име сладко ме, тога доволява, Име на всеки ден, храня се със мана от небе, Yeah.
Имате ли любими? Кой? Любими песни не имате ли? 576. Колко? 576. 576. Thank you.
когато чух за първ път тая песен, аз се помолих: Господи, а моята майка знае ли, че съм станал Твой? Тогава сънувах, че се намира в някакъв стъклен, много красив град и там на едни стълби стои грамаден мъж, може би ангел, който ме попита: какво те вълнува? Ами вълнува ме дали моята майка знае, че аз съм станал християнин. И той ми каза: майка ти е там, е в оная стъклена сграда и тя знае, че ти и сестра ти сте станали християни. Но има малко нещо против вас. Не произнасяйте името на човек, който не присъства на разговора, защото ставате причина за хулене. Още не съм изпълнил тая нейно желание. На другия ден отидах на работа и бехме се събрали сутринта колегите и си говорехме. И покрай нас мина един човек, който беше слънчев, приятел с всеки: здравей, как си, какво правиш, нещо ако трябва, ще го направим сега, бързо ще стане или нещо друго. Той се казваше Кулев и аз казах: ако всички ние бяхме като тоя слънчев човек, като Кулев, колко по-различен щеше да бъде живота ни. И знаете какво се получи? Понеже той мина покрай нас и замина. Моите колеги започнаха да го псуват на майка. Та той е най-добрият човек, да той какъв е, бе? И аз изтръпнах. Не произнасяйте пред неверващите хора името на човек, който не присъства на разговор. Същото се отнася и между християните. Дали бихме казали нещо пред... Дали, тази сестра е такава, тая он е брат е инакъв. Ако той присъства на разговора, ще го кажем или? Ще го кажем или няма да го кажем? Но благодаря на Бога, че Господ ми даде тая увереност, нали, че майка ми е в небето и че може би чрез нейното име Господ ми казва: внимавай, не произнася името на човек, който не присъства на разговор. И от тогава се пазя да не го правя, пазих се и от време на време, нали, стане дома некъде, събрали се и кажа нещо, айде, и почва да го хулят и да го плюят. Замислете се всички ние, дали можем, не само аз и сестра ми, ама и сестра ми, аз не можем да съберем. Аз ви казвам, събереме се някой, произнесеме то на някой човек и айде, хулите почват против. А угодно ли е това на Бога? Ма не е угодно. А когато се събирате, едни и други си прощавайте, помагайте си, кажете още една песен. Къде е?
75. Държ ме близ при кръста. Твой избор е за мене. Там избира спаси мое чудо и челен. На грубия кръст.
на дървения кръст там на Голготския връх. Предаде сам Исус на Бога своето. Ние вървим така напред, но сега е първата глава от Солунците.
И понеже днеска е преображене, по-добре е да прочетем тия стихове, където Господ се преобрази. И аз ви казах, че е добре християните да се веселят на празниците, защото Бог е заповядал на еврейския народ: ако не се веселите на празниците ще се погребавате. И това става сега с България. Може ли да пусна климатика? Малко да пусна. Може ли климатика малко, сестра Ваня, къде? Да. Малко климатика да се пусне, защото хората се потат. Знаеш ли как? Ключно. Да. Аз не разбирам за това. И така, четеме от Матея 17 глава. Чай да видим без очилата, ли ще виждам. Виждам, по-добре с очилата. След 6 дни Исус взе със себе си Петра, Якова и Йоанна, брат му, и възведе ги насаме на висока планина. И се преобрази пред тях и лицето му светна като слънце, а дрехите му станаха бели като светлина. И ето явиха им се Мойсей и Илия, разговарящи с него. Тогава Петър отговори Исусу и рече: Господи, добре е да бъдем тука, ако искаш да направим тук три седника. За Тебе един, за Мойсей един и един за Илия. Докле още той говореше, ето светъл облак го засени и чу се из облака глас, който казваше: Този е моят възлюблен син, в което е моето благоволение, него слушайте. И като чуха това, учениците паднаха ничком и твърде много се оплашиха. Но Исус като се приближи, допра се до тях и рече: Станете и не бойте се. И те като подигнаха очи, не видяха никого, освен едного Исуса. И когато слизаха от планината, Исус им заповяда и каза: Никому не обаждайте за това видение, докле Син човечески не възкръсне от мъртви. А учениците му го попитаха и думаха: Защо пък книжниците казват, че първо Илия трябва да дойде? Исус им отговори и рече: Илия първо ще дойде и ще уреди всичко. Но казвам ви, че Илия вече дойде, и го не познаха и сториха му каквото си искаха. Тъй Син човечески ще пострада от тях. Тогава учениците разбраха, че той им говори за Йоан Кръстителя. Амин. Това е едно събитие в живота на Исус, когато Той се преобрази и светна като слънце. Може да седнете. На 4-5 места за този въпрос се говори, за това преобразяване, че и християните след възкресението, това смъртното ще се облече в безсмъртие и ние ще бъдем преобразени в това състояние, в което апостолите са видели Господ Исус Христос. И така ни съветва апостол Павел да се преобразяваме и да можем постепенно да заприличаме на нашия Господ Исус и да не се съобразяваме с този свят. Там на преображението се явиха Мойсей и Илия. Мойсей – символ на закона, Илия – символ на пророците. Апостол Петър казва в дома на Корнили: Всички пророци и Мойсей свидетелстват за него, че той е определение съдя на живи и мъртви. Той е определение. И тук искам да попитам ония, които не признават, че Исус е Син Божий, яховисти и не знам какви други, включително
юдеите, изключително и мюсулманите. Мохамед твърди, че написал Корана, като е взимал цитати от Библията. Искам да ви припомня и да чуят всички. Дойде още, той говореше, Исус говори с Мойсей Илия. Дойде още, той говореше, ето света облаки засени и чу се из облака глас, който казваше, този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте. Никъде не било писано, че Исус е син Божи. Ето тук пише, че Исус е син Божи. Не го слушайте. Мойсей какво каза? След мен Бог ще ми издигне един пророк като мене и сред вас, и след вас, и след кои? И след евреите. Той говори на евреите. И он е човек, който не слуша този пророк, от него Бог ще дири сметка. От него Бог ще дири сметка. И сега ми се обаждате, мили сестрички, сега по телевизията некой пророк казал, Павел Петров казал, че антихриста ще бъде турчин, че може да бъде и той Ердоган. Чуйте тия думи на Бог, изговорени от устата на Мойсей. И сред вас ще ви стигне Бог, пророк като мен. И сред вас. Не може Месията да бъде от друго племе, народ и език, освен от еврейското племе, от еврейския народ. Антихриста ще дойде като заместник на Господ Исус Христос, като фалшив Месия. Евреите ще го приемат ли? Да. Нема да го приемат. Нема да го приемат, нека ми се сърди сега Пламен Петров. Може да е турчин, може да е Ердоган, може. Не може да бъде турчин, запомнете го. Не може. Не може. Защо? Защото Бог е казал какъв ще бъде. Ще бъде Месията еврей. Толкова по въпроса. Нямало, никъде не пише луче е Син Божий. Ето тук пише и на други места пише. И в когато се кръщаваше Исус, в реката Йордан, какво? Чу се глас от небето. Той е моят възлюблен син. И аз имах откровение, в което Бог Отец ми каза, понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, обикнах те и ще ти помага. О, това беше от много давна, когато хората се силеха да ме унищожават, да ме трогат, не знам какво да правят и Бог ми помага. И те измреха и аз съм жив и здрав. Защо? Защото каза, че съм приел неговия възлюблен син. Приятелството е това, сте направили и вие. И затова не се бойте, не се плашете, сега не се паникьосвайте, особено милите ми сестрички, обаждат ми се, брат Петре, ти чули. Какво да чу? Ами, антихриста е турчин. Абе, кой ти каза беше? Ами така говорят. Ама нема да бъде турчин, бе. Нема да бъде турчин. И сега, знаете ли какво правят такива братя и понеже и телевизията бълва, сега против мюсулманите огън и жупел и против арабите, против арабите. И аз искам и против измалтяните. Искам да ви припомня нещо. Бог се яви на Агар и каза, не бой се Агар, върни се в дома си, ти ще родиш си, който ще даде родоначалник на 12 княже и от него ще произлезнат много народи. И аз ще благословя тия народи. Пише го в Библията, че Бог ще ги благослови. А все ние викаме, Бог ги е проклел измалтяните. А той ги е благословил. Измаил сключи завет с Бога, когато беше воден завет на 13 години. Бог заповяда на Авраам. Авраам беше на 85 години, Бог му казва. Сключи завет, обрежи крайната си плът, ти и сина ти.
и всички, които са в този дом. И те сключиха завет с Бога, и Авраам, и Измаил. И от този Измаил произлезоха 400-500 милиона народ араби. И сега телевизия всичко ни настроя против араби. А какво искам да ви кажа, казва пастир Чо, ако сте го слушали, един корец. Не може да получите изцерение и благословение от Бога, ако мразите един човек. Един! Защо? Защото Бог е любов, а в тебе има какво? Омраз. И ние говорим, и аз съм го чувал и брат Димитър да казва, ако мразиш един човек, помири се и не дей да посегаш. Защото в тебе е омразът. Ако мразиш съседа си, ако мразиш брат си, ако мразиш пастир, ако мразиш свещеник, къде отиваш? Къде отиваш? Какво правиш? Правиш, нарушаваш Божия, презираш или мразиш Божия образ и Божието подобие, защото Бог сътвори всички човеци по Божия образ и подобие. И мен са ми питали, добре ли, брат Петре, а ти обичаш ли Юда Искариотски? Ама Юда Искариотски не го обичам, ама не го и мразим. Добре ли, а предателите не обичаш ли? Не ги обичам, но им се чувствам да се покая, защото ще горят в пада. И ме боли за тия хора. И ми казах това пример с руския певец, който му докладваха, че двама от неговия от там екип го предават в КГБ и той отиде и ги прегърна и ги разцелува. Знам защо ме предават, защото са ви принудили, имате деца и жени и са казали, че убият децата ви, да ме следите и да ме предават. Обичам ви! Затова, нека да се опомниме и да се свестиме и да не четеме тия боклуци, които ни карат да мразим арабите. Ето аз съм бил между арабите, в Египет, 4 месеца и половина. Хора като вас, е такива хора си говорим за Бога. И мюсулмани, и християни. И мюсулмани, и християни. И когато моите началници ми се подиграваха там, че съм християни, в търговското, те започнаха да ми носят папеши, грозди. И аз ги питам, какво ми носи? Аз да не съм родил. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Те се разбрали, че аз съм човек на Аллах. По въпроса и за Аллах искам да кажа, защото се говори нещо, което настройва народа и тия хора, които бащолеват тия работи, че Аллах е Бог на луната, е такъв вавилонски Бог на луната, не си дават сметка какво правят. Защото аз съм чувал на село некои селени да псуват Аллах. Знаете ли какво правят? Знаете какво правят тия човеци, като псуват Аллах? И после оледе. Еми видяхте какво стана с французите. Повтарям, да би мирно седело, не би чудовидело. Това ли трябваше да правят? Това е техната вяра, техното разбиране. Те разбират, че Аллах е. Той е Бог, който е дал закона на Муса или на Моисей. Закона на Муса е в Корана при тях. Аз не казвам, четете Корана, защото аз го прочетох Корана. И Бог ми каза, прочети Корана и го изфърли. До тук. Да знам какво е писано там в Корана. И пише за Давид, за Дол, пише за Сулейман Великолепи. Знаете ли кой? Соломон. Премъдрия Соломон. Пише за всички тези пророци, отделни пророци, които са в пророците и ги описват. Данаил и други пророци. Пише и за Исус. И пише, че святата жена Мария роди Иса, който беше с чист и свят дух. Това пише в Корана. Чист и свят дух. Но вие и него не го повярвахте. Той говори срещу евреите, че не го повярвахте. Обаче, мюсулманите вярват, че той не е син на Бога, защото Бог не е мал жена. Ама тук пише, че е син на Бога. И затова се обръща към мюсулманите. Исус е син на Бога. Мюсулмани, обърнете се към Него.
Обърнете се, за да ви помилва, защото Той плати цената. Вие правите корбани. И сега днеска има корбани по ония църкви, където са носят името Преображение Господне. Има корбани. Ама тия корбани вече не може да бъдат корбани. Това може да бъде храна, осветена храна се накрая народа. А корбан означава жертва за грях. А жертвите вече не струват нищо, след като Божия Син е пренесен в жертва на Голгота на кръста. Затова от една страна ви казвам, спрете омразата против арабите и мюсюлманите, защото грешите против Бога. Ние сме призвани да разнасяме любов, а не омраза. Ама те мразят тия, ама те мразят, ама те да си мразят, те си отговарят. Те мразят. И сега още нещо искам да ви кажа, защото ми се обаждат сестри, милите сестри, ме получават и ама ти не си съгласен, ама ти. Ама нема, не съм съгласен, бе. Колко, вие знаете ли, колко християни са избити в Египет, в Сирия, в арабските страни. Ама ти ги оправдаваш. Ама не ги оправдавам. И сега чета в една книга на един мил брат. Никъде в Библията не пишело. Сега да видим дали не пише. Никъде в Библията не пишело, че вярващия човек, нали, трябва да посегне и да убие такъв, който е против неговата религия, против неговия Бог. Не пише ли, брат Димитър, пише ли? На много места пише. На много места пише. Мохамед не го е вземал от Библията. Ама аз мисля, че го е вземал точно от Библията. И тук има една глава, целата блага, глава 13 от Второзаконие. Но аз ще прочита само някой дим. Ако се дигне след тебе някой пророк и ни се нови и ти покаже личба или чудо и се сбъдне тая личба или чудото, за което той ти е говорил, па и каже да вървим след други богове, които ти не знаеш и там да служим, ти не слушай думите на такъв пророк или на такъв съновинец, поне чрез това Господ Бог ваш ви изкушава, за да узнае, обичате ли вие Господа вашия Бог от всичкото си сърце и от всичката си душа. Всичко може да се изпълни. Пророка казва и сега да отидем еди къде си. Като отидете там, какво става? И по-надолу. Ако тайно те надумва брат ти, бащиният ти син, брат ти, бащиният ти син, майчиният ти син или син ти, или дъщеря ти, или твоята обична жена, или приятелят ти, който е за тебе както душата ти, като казва, да вървим и да служим на други богове, които не познаваше ти и твоите отци, на боговете на ония народи, които са около ти, близки до тебе или далечни от тебе, от единия край на земята до другия. Не се съгласявай с Него и не го слушай, и да се не смили окото ти над Него, не го жалей и не го прикривай, но го уби. Нека първо твоята ръка бъде върху Него, за да го убие, а сетне ръката на целия народ. Ако чуеш, че някой от греховете ти, градовете ти, които Господ Бог твой ти дава да живееш, че са се появили в него нечестиви люди и сред тебе и са блазнили жителите на техния град, думайки, хайде да служим на други богове, които вие не познавате. Ти издири, разпитай, разузнай добре. И ако това е чиста истина, че е сторена такава мърсотия, сред тебе погуби жителите на оня град с острието на меча,
Предай на заклятие Него и всичко, що е Него, и добитъка Му, погуби с острието на меча, а всичката печалба от Него събери насред стъгдата Му и сгори с огън града и цялата плячка от Него за съизражение на Господа Твоя Бог и да бъде Той вечно в развалини, никога отново да не се съгради. Сега аз не ви казвам, давайте сега да избиваме тия, които са атеисти и антихристи. Но не може да се лъже от амвоните, че Библията нямало заповед, а само в Корана. А тази Библия кой е писал? Само в Корана ли има заповед да се избиват неверници? И Библията го пише. Но за това ви казвам, колко пъти повтарям. Библията не е за изпълнение, а за поучение. За изпълнение Новия Завет. Какво казва Новия Завет? Да убиваме? Еми да не убиваме. И това е разликата между Стария Завет, между учението на юдеизма и учението на мюсюлмани. Ето, юдеите държат на закона и трябва да изпълнат тая заповед. Те изпълняват тая заповед. И са изпълнявали през вековете, и са избили маса народ. И ислямистите изпълняват същата заповед, само че Мойсей, той е Мохамед, я е пренесъл в Корана. Пренесъл е в Корана и всички нечестивци и безбожници, според него, трябва да бъдат избити. И сега се връщаме на Евангелието. Какво да правиме с такива човеки? Какво казва Исус? Обичайте враговете. Нито Мойсей е казал обичайте враговете си, нито Мохамед е казал обичайте враговете си. Кои са ни врагове? Кои са ни врагове? Юдеите и ислямистите. Обичате ли ги, брати и сестри? Нито един не смее да каже. Кажете ми бе, обичате ли евреите и обичате ли арабите? Защото аз ги обичам бе, обичам ги. Аз бех настроен от медиите, бех настроен от пастирите против арабите. И Бог ме прати в Египет да седна между арабите, да седна, да ям с тех и да говоря с тех. И аз мислих, че съм едва ли не мисионер там и им казвам, ей, мюсюлмани, знаете ли, че тука е дошъл един младеж, братята му са го продали на измалчаните и той е дошъл роб тук в Египет. И тук, като е дошъл роб в Египет, им разказвам цялата история и те слушат и се усмихват. Цялата история с този човек. И накрая тега, знаете ли нещо? И как да не знаем, викаме. Ама това е Йосиф, бе! Това е Йосиф! Това е Йосиф! Почвам аз съм Мойсей да говоря. Едно дете, така, те ми слушат. Те са мюсюлмани, слушат. Знаете ли за нам? И как да не знаем, това е Муса. Това е Муса. И лека по лека започваме да говорим и аз ги питам сега, вие защо мразите евреите? Ма кой ги мрази евреите? Вика, бе, евреите са дали закона. Евреите са дали пророци, как да ги брадят? Е, що ходи там по сината себе? Ти ви какво говориш, бе, човек? Ако българското правителство те мобилизира и те качи на един камион и те докара по сината и каза, българи, е, там уния са ви врагове. Нема ли да отидеш? Е, не знам дали ще. Е, ако не отидеш, ще те застрелят. И аз си спомних тогава разказа на моя Войчо. Войчо ми Димитър 5 години е воювал. 5 години. И сега другарите комунисти, когато трябваше да се пенсионира, той поиска за тия 5 години по фронта да му дадат. Нали, даваха на тия, които сме служили войници, ни дават 2 години за трудов стаж. Те обаче му казали, не може да ти дадем за трудов стаж, защото ти си воювал 5 години за царя. Цар Борис да ти даде, вика, пенсия.
И той много беше оскърбен, защото е раняван, бил се за България и такъв отговор на тия простаци там в Министерство на отбраната. Това е простаци. Тия хора, които са давали живота си, са умирали за България, ги правят на нищо. И той ми е разказал. Когато Румъния навлезна тук в България и са стигнали до София румънците, защото българите не знам къде са били, по гръцка граница, къде е армията, и като ги подгонихме, вика от тук и те фанаха света, избегаха, минаха Дунава, обаче нашите ги гонат. И казват, минаваме Дунава. Обаче се разбунтува един трънски полк. Това са негови думи, той ми е казал, аз ви ги предавам, който историк да провери дали говори истина. Трънският полк се разбунтува и каза, нечеме да минеме барата. Нечеме да минеме барата. Обаче изкараха 10 души от войниците на брега на Дунава и ги питат, ще минете ли барата? Нема да минеме барата. Огън! Избеха и паднаха в Дунава и после това командир им каза, ще минете ли барата? Мълчание. Пон, нали, минаха там тия понтонните лодки, натовариха всичко и отидахме в Румъния. И извинайте, че се отклонявам, но ще ви кажа един негов разказ. Това, което Исус казва, ръка, която пролива кръв и нейната ръка ще бъде пролята. Като напреднахме, вика, в Румъния, нашите хора плениха един румънец. И той дойде при нас и говори на чист български език, може би е бил влах нещо, знае ли български език, и казва, показва ни една снимка и казва, баща съм на 4 деца. Рано ли късно войната ще свърши. Прехвърлете ме, пленник, между пленниците, защото ще дойде време, когато вие ще трябва да пуснете румънските пленници, румънци да пуснат. За да мога да си гледам четирите дечица, малки дечица. И ротния командир каза на един войник, закарай го назад в обоза, там при пленници. И след малко вика си чух гръм. Това дойде и се хили и вика, абе светих му масата, къде ще го карам сега това румънец? И ротния вика, абе нямаш право пленен човек да убиваш, бе. Защо уби човека, бе? Ами защо беха дошли до София тия румънци? Това става сутринта. След обед вика, ние напредваме там към някаква височина и румънската артилерия започва да ни обстрелва. И ние се окопаваме в окопите. Изкопахме окопите, опокаваме, нали? Криеме се там в траншеите. И един снаряд, вика, удари в скалите. И една скала се откърти там от това и го удари само той войник. Удари го него и това ми го разказа войник. И той започна да подскача като заклан петел. Скача нагоре, целия окървен и издъхна и умре. И тогава ротния ни събра и вика, видяхте ли, запомнете го за цял живот и го предавайте на децата. Ръка, която пролива кръв и нейната ще бъде пролята. Това е проблема на целия свят сега. Ние ще се наложиме, ние имаме такова оръжие, ние имаме онова оръжие. Какво като имате това оръжие? Какво? Къде ще се наложите? И така да се върнем на преображението. Исус се преобрази. И апостол Павел пише да се преобразяваме, а освен това пише, че ние вярваме, че ще стигнем до неговото състояние, когато в небето ще бъдем подобни на него, мисля, че беше
Коринтяните, ще го намери сега, точно какво пише за това преобразяване. Така. А Господ е Духът. Дето пък е Духът Господен, там има свобода. А ние всички с открито лице, като в огледало, гледайки славата Господня, се преобразяваме в същия образ. От слава в слава, като на Духа Господен. Ще трябва всички ние да бъдем преобразени. И аз го вярвам. И че ще бъдем преобразени и вярвам също така на Божието Слово, че в деня на смъртта, на кръста, какво се случи? Земетресение. Гробовете на някои хора се разпукнаха. И някои от старовременните светии се явиха на хората в Йерусалим. Вярвате ли го това? Да, да. И аз го вярвам. Макар че някои мислят, че това е легенда. Нема легенди в това. А нашето ни живелище е на небесата, отдето очакваме Спасителя, Господ, нашего Исуса Христа, който ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то да стане подобно на Неговото славно тяло, със силата, чрез която Той може и да покори на себе си всичко. С тая сила ще преобрази всеки един от нас. Аз вярвам и съм убеден, защото имам и откровение за това, че майката на Исус Христос е преобразена в такова славно тяло. И тя се е родила на децата в Подгоре, тя се е явила на децата в Подгоре, явила се е на децата в Фатима, явила се е на козарчето от Лурд. От Лурд. И сега в Лурд става чудесни и царени. Жалко е Панталей и Пламен, че не отидаха да видят. От тука ходи една сестра, Кристина, и казва: има, нали, ние казваме, те са еретици католиците. Те вярват, че тук излиза от сина и от отца и това са станали еретици. Католиците казват, православните и протестантите вярват, че духа излиза само, Святия Дух изхожда само от отца. Те са еретици. Нито едните сме еретици, нито другите сме еретици. Защо? Защото на основание на Словото Божие. Исус казва, ще ви изпрата Святия Дух, който от отца изхожда. Кой ме да умува? Обаче, те вярват на още нещо. Исус духна върху апостолите и казва, комуто простите греховете, простени са, комуто задържите, задържали. Приемете Святия Дух. И те имат основание. И защо едни и други се наричаме еретици? На това основание те вярват така. Бернандето от Лурд. И тя ми казва, сестра Кристина, носят парализиран човек. Молят се за него. И има такива, казва, цементирани като вани, вани, топът го парализира, изваждат го от водата, слагат го от това и той почва да скача и да рипа и да тича. А там има маса с 5 души лекари. Проверяват му диагнозата, след това отново го проверяват. Видяхме го с очите си. С очите си. А кой беше това много известен френски писател, който решава да отиде и да се подиграе
с вярата на някои французи. И във влака пътува с две монахи. Те са болни от туберкулоз. Отиват в лук, топат ги във водата, молят се за тях и туберкулозът изчезва. Обаче това писател, известен от сега, трябва да ви кажа, че Господ ми забранява да произнасям имената на антихристи и на загинали велики люди. Просто ги, нема ги записани на небето. И този писател, много известен във Франция, пише: Франция е полудяла, побъркали си се, ето аз ходих там, заедно с две монахини, те бяха болни от туберкулоза, но нищо подобно няма изцерение. Обаче монахините научават тая работа и казват, пишат, той е лъжец, защото ние бяхме болни от туберкулоза и сега оздравяхме. И той отива при тях и им дава пари. И им казва, нами тия пари да кажете, че сте болни от... А, не, парите не ни трябват да се върнат туберкулозата после. Парите не ни трябват. И той писател, много известен, е на почет в почти всички християнски домове там в библиотеките. Той е антихрист. И сега някой ми се обади от Франция вчера, един и каза, не мога да представиш какви антихристи са французите. Безбожници! Само че аз знам, че във Франция има християни. Панчо знае. Пет църкви в Лион. Евангелски църкви. Една, втора, трета. Хората се молят. Стават и церения. Особено са живи негърската църква. Те са по принцип са по-живи, но каквото им говорих, всичко възприеха, радваха се, нали, аз не им разбирам езика, радват се, той получил благословение, он е получил благословение, но сега вчера някой ми се обади, некъде сме ходили, не знам къде е било по провинцията, и сме се молили за една жена преди години, която е била болна от тумор главата има. И сега, като е станало дума, тя казала, вие знаете ли, че тия хора идваха, положиха ръце върху мене, мисля, че град Елена, и тумор е чезна. Обаче тя от 10 години не се обадила, не е свидетелство, ние не знаем. Говорим и по телефона. И аз казвам, не ние. Господ Бог е изцерил. Праз, прекъснаха ми телефон. Обажа се втори път, сестрата и вика, прекъснаха ни и каза, търси ме би от почтата. Абе, каква почта, бе? Да, каква почта ме търси? Ами не, вие сте се обадили преди малко нещо. Ма не сме се обадили, бе, ние говорим, аз ще говоря човек. Казвам ви го по принцип, телефона ми се послушва. Постоянно. Внимайте какво говори. Щом почва да говоря, Господ е жив, Бог лекува, праз, телефона се изключва. Кой го изключва? Дяволът. Една сестра, като имах само домашен телефон, София се казваше, работеше, тя е покойна, в телефонната централа. И каза, брат Петре, да не ме предадеш, защото ще ме ликвидират. Много често ми се обаждат и казват, включи ни телефона на Петър Велев. И аз съм задължена. И ти говориш с някой и те ме слушат. Еми, какво като слушат? Тето слушали са, слушали са, слушали са. И сега, дойде ли мъкъла като слушат? Ние си говорим за Бога, това ни е приказка. И да дойдат тук и да записват и да слушат. Ето брат Христо записва, пуска го на интернет, слушайте, слушайте. Ама защо се дразните от имата Господ? Защо? Защото сте антихристи. И защото иде времето, когато Той, който се е преобразил и светнал като слънце, ще дойде като слънце. И ще застане на един голям бял престол. И всички вие, които сте ни послушвали и не сте вярвали, и се подигравали, и сте колели, ще застанете пред Него и ще коленичите и ще паднете на земята
И ще викате милост, но не знам дали ще има милост за вас. Дано да има. Защото последно време това е нашата надежда. Колкото по-лошо времето и колкото повече наближава, толкова пък по-лесно се спасяват хората, които викнат към Бога. И то е записано. Последно време. Всеки, който призове името Господне, ще спаси. Последно време, който... Господи мило! И сега е последно време. Моля ви, които ме слушате, вярващи, невярващи, побързайте, извикайте Господи! Ето Бог ми даде. Миналата седмица аз ви го разказах един сън, че двама души ме карат да мина по един мост, обаче са ми направили клопката. И аз стъпвам на една дъска, тя се чупи и падам надолу и лета във въздух. И само... Господи! Застанах във въздух. И стоя във въздух и се чуда. Оп, една сила бе, дигнай ме, качи на брега. Нема да им минат номерата. Но казвам му това да извикате, бе, брати и сестри. Абе, извикайте, като имате проблем. Господи, помилвай ме! Извикайте, Господ, че ми чуе. Ами той нали знае? Ами той нали знае, че има проблем? Ами той нали знае, че съм болен? Ами знае, верно, той знае. Но ето, той се преобрази, за да знаеме, че той е повече от Слънцето. Слънцето е дело на ръцете му. И всичко може. Тереза, да вярваш, че Господ всичко може. Здрав, че вярвай, че Бог може да... Обаче, намали телефоните по това. Болите ухото. Не си само, сестра ми е боли ухото, норчето е боли, други болят. Знаете ли защо? Защото по цял ден бър и ни облъчва. Сега, Бог ни е дал разум. Ме използвайте го този разум. И ми се сърдите, брат Петре, тръсате, ама те нема. Ето и Поли ме е търсила. Ама аз съм на покрива на къщата. Ама какво правиш там бе, 82 години на покрива? 7 часа не слезнах долу. Направих си комина, покрих си къща и тогава слезнах. А телефона е долу, не мога на покрива горе да говоря. И така, нека помниме това преобразяване на Господ Исус Христос, за което евангелиста съобщава, че е блеснал като слънце. Като слънце. И той ще дойде с голяма слава и ще съди живи и мъртви. Сега ние имаме търса списъка с болните, които се обадиха. Да. Ще ги прочетеме, четеме ги, вярвайте, брати и сестри, че това, което се чете тук и се молиме, отива на небето. Еми добре, четеме тия нужди. Той ще си появи от мен. Много ще извинявам. Може ли малко да се направи този климатик? Не се чувствам добре, като бъде. Какво да се направи? Да намали ли малко, ека си? Бърбочи ли? Ама студено ли те е, брат Тодор? Не, не, чак толкова толкова. Да казваме ли толкова, това се тиша толкова. Ама той духа студено бе, той не ни загрял. Студено духа, разслаждани. Е, седи там отзад. Седни отзад. Защото всички, виж какво става, хората се...
Да се помолим за Даниел за работа и освобождаване от безсъние. Благодаря. Брате и сестри, молете се Бог да изцели моя внук Кристиян на 5 години е аутист. Все още не може да говори. Вярвам, че за Бог няма невъзможното, ваша сестра. Сестро, за да е аутист, има окултни грехове. Ходихме в Елин Пелин при едно момче на 7-8 години. Удра си главата в стената, в дъските, във вратата. Молихме се, изпърлиха окултна литература. Бабата се занимава с окултизъм, другите. И детето се подобри. Започна да ходи и на училище. Но все още имаше проблеми. И тогава казахме на баща му да изсвърли цялата там дискотека, или какво се прави. Има много дискове на тия рок, звездите, и той казва, това никога няма да го направя. Това никога няма да го направя. Разбрахте ли? И детето си остана в това състояние. Защо ти казвам това? Огледайте къщите си. Огледайте къщите си. Ето тук е сестра Снежана. Извинявай, че го казвам, а това се казва народ да се научи да види. На стената и три делви, една картинка. И аз я гледам няколко пъти и тя вика, бе, постоянно ти е, окото ти е там. И питах, кой е това? И ми подарък една картина. Тя я свали и какво пише отзад? А? Помниш ли? Всички бесове елате. Подарък. И то стои на стената на дъщеря. Всички бесове елате. Абе как може това да седи в... Ами не знае, и тя не знае, и никой не знае. Ами виждате ли какво става? И ние се чудим, ама за какво става? Ама става за това. Това е дух, сестра. Аутизъм, седмата раса. Пълна лъжа. Седмата раса на медии. Пълна лъжа. Детето е обладано от нечист дух. Това е истина. И този дух трябва да бъде изгонен. Ако вие сте ходили по врачки, гледачки, екстрасенси, спасявайте се. Ето сестра Цецка ще ви разкаже по-подробно какво правят тия врачки, гледачки и така нататък. И накрая резултата е плачевен. Да се помолим за синът ми ангел. Бог да го докосне и доведе до покаяние. Иска да се освободи от този дух на хазарт и на цигарите. Господ да му даде сила да ги откаже. Благодаря на Бога. Да се помолим и за Йонка, сестра Русица. Това е майката на ангел и на Йонка. Не, аз ви говорих за този дух на хазарт. Внимавайте, страшен демон. Страшна работа. Парите, богатство. Господи, благодаря, че ми спаси живота. И този път купих друга кола, моля те да ме благословиш и да бъдеш винаги с мен. Имам проблем с зъбите. Изцери ме. На 9-8 пътувам за Гърция. Пази ме живи, пази ни живи и здрави, да отидем и да се върнем. Амин. Господи, благодаря за всичко. Станало е нещо с колата и запалила се. Кво е? Бензин. И тя е на газ и кой знае какво ще ще да стане, но Господ я опазил. Благодаря на Бога, че Господ я опазил. Слава на Бога. Моля да ме подкрепите в молитва за майка ми Славка, да пази Бог близките ми и мен от болести и демонични нападения, Калинка. Амин. Господи, пази роднините ми, близките им от демонични атаки. Благодаря на Бога за промяната
в моя син Николай Русанка, за покане на моят дом и роднините ми. Да се помолим и за дъщеря ми Адиле, 15 годишни, има силни болки в стомаха и докторите не могат да и поставят диагноза атма. Благодаря на Бога за дъщерята, която ни подари Наска. Казвал съм го, ще го повторя. Един ден пастир Зарев, покойния, казал тавона: Бог ни праща болести, за да ни смири и да ни усъвършенства. На другия ден сестра Саша, съпругата му, почна да е боли стомаха. Обикалят лекари, професори, не могат да поставят диагноза. И тогава един брат от Елена, брат Георги, на вратата казва: брат Зарев, ти предлага да се молим за сестра Сашка, обаче ти си забрал, че миналата неделя каза, че Бог ни праща болести и страдания, за да ни усъвършенства. Къде си хукнал по професори, доктори, лекари да търсиш лекарство? Чакай Бог да я усъвършенства. Кво иска да кажеш? Ами, ние някой път не знаем какво говорим. Бог ми е пратил ангел Сатанил, за да ме пие пред лицето, да не се превъзнасям. Добре, щом ти е пратил ангел Сатанил да не те бие, защо ходиш на лекар? Остави се ангел Сатанил да те предаш и да се смиряваш. Защо търсиш лекар? Възможно ли е да ни пратя? Възможно е. Ма тогава лекарите няма да помогнат. Благодаря на Бога за подобрението на Митко, който е в психиатрична клиника. Да си помолим и за пълното му възстановяване, Румяна. Амин. За покаянието на моя дом и майка Сашо. Благодаря на Бога за успешната операция на за смяна на ставата на дъщеря ми Ирина. Подкрепете ни за пълното и възстановяване, Мария. Не знам дали сестра Иванка от Етрополе я оперираха, на нея предстоеше операция на ставата. Господ да смири и за нея. Ще молим и за сестра на сестра Здравка, дъщеря Яна. Предстои също операция, Господ да даде победа. Искам да се помоля за Светио и Силвия. Има пари и всички, така пишете, че не знам, и за всички умрели. Не умрели. Да се... Все така, добре и да не боледуват. Никога семейте да не да са живи и здрави. Не умрели, бе. За моите учители. Ма така е написал. Милост Господи. Е, браво, за учителите е добре да се молите, ма не знам дали знаете за скандала, който е станал в Министерството на образованието. Снимали са ги там. Какви мърсотии са вършили и ние искаме те да въведат вероучение. Помните ли, един ден се моля: Господи, моля те за вероучение в България. Какво вероучение искате, като Министерство на просветата са хомосексуалисти? Какво вероучение искате от тия? Тодор Спасов Танев, сърдечен инфаркт, 51%. Диабет, инсулин, 12%. Задок, бронхиална треска с помпичка. Серетит е сигурно лекар. Хроничен бронхит. Увреждане на белите дробове. Като съм
Като съм простинал, не мога да спя. Дигам кръвното на ляга и спада с 300 зора. Верите ми дробове са най-големият ми проблем. Боли ми и корема и често получавам разстройство за зоната на апендицита ниско долу. Болят ме краката, дископатия от ляво и от дясно. Нямам уросяване на палеца на левия крак и краката ми потъмняват от глезена до коляното. Наполовина. Изморение и алергия. От дясната ключица ли? С една дума дух на немощ. Не мога да вдигам повече от половин килограм. Понеже диабета е, да се помолите да се махне от моето тяло и всички нечисти сили. Диабета е началник на всички останали болести. Добре, брат Тодоре, ще молим и за тебе. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за силна вяра, успех и победа на сина ми Димитър, на синовете ми Димитър и Иван и техните семейства и внуците ми Марина и Пламен. Амин. Благодаря. Брати и сестри, да се помолим за сестра Виолета, Бог да я изцели по милост и да й даде сили сама да се справя. Амин. Благодаря, сестра в Господ. Да се молим и за сестра Анелия, дъщерята на сестрата има проблеми, не иска да яде, не иска да пие, не знаем и защо, какво е това, дали не иска някакъв страшен пост, да пости за спасяването на България. Да се молим и за Бойка, и за дома, и за семейството й. Това е тъщата на брат Коста. Да се молим и за Бойка, която е в Еленския край, за защита от противниците й. Грабят, трошат, крадат, Господ да я защити. В Елин Перин запалиха църквата, Божия църква в гара Елин Перин и сега те отново си я строят. Когато слагаха оградата, направиха оградата един метър навътре в местото на църквата, за да не спорят съседи. Сега обаче са направили някакъв навес там, някой, който бил 10 см над местото на тая жена, която е съседка. Това е бивша християнка от същата църква, която е купила къщата и сега съди църквата. Съди църквата! Коя е тая сестра? За 10 см. А те 1 метър са влезнали навътре. И сега ходят, доказват, имат си, нали, там скици и ще си върнат оградата на 1 метър в нейното място. И съм сигурен, че спечелят делото. Но разправи и ядове и казва, това е наша сестра. Сестра ли е? Не е сестра. Това са отстъпници и дразнители. Да се молим за брат Енчо Тодоров, който автор на Братска любов, имат проблеми там и проблеми в Родопите. А в същото време Бог има проблеми, но има и благословения. С
Също брат Петър от Благовестието с филма Исус имат финансови проблеми, ако има някой на сърце, може да помогне нещичко. И брат Петър, приятелът на брат Панталей, е на хемодиализа, Господ да даде победа, пълно изцеление. Някой знае ли нещо за брат Стайко? Стайко е в Курило. Не знае. Какво да ви кажа? Стайко дойде при мен и иска 20 лева, защото си е забравил ключове. Една сестра се обади там до един ключар и вика, колко лева взимате да се отвори апартамент от 20 лева. И аз му дал 20. И след обед го виждам, пенал, държи една бутилка вино. Викам, Стайко, откъде взима това вино? Намери го, вика, в кофата за буклука. Кой ще фърли бутилка вино в кофата за буклука? А той може би взима някакви лекарства и те в комбинация с алкохола, ето го, какво става. И ние се стараеме, помагаме му, той беше в Курило, измъкнахме го там, почна да идва на църква, почна да предлага песни, почна да свидетелства за дядо си и за други. И ето го, връщането назад, какво прави. Но ще се молиме за него, задължени сме. Някой знае ли какво става с Боримира? Има проблеми панкреаса и дух на лакомия. Сестра Имела също има проблеми, майче има и другата ръка. Нещо ръката е оттекла, болки. Сестра Мара, нещо знаеш ли с тази цитанки? Чупила си ръката. Ами тя има гости сега и си е вкъщи. Има гости от дъщеря и вкъщи. Николай на сестра Марта има проблем, Кристина и Розалия, ще се молим и за тях. Радостина от Варна за работа и за другар в живота, 42 годишна е. Нора е сънувала сън, Норчето, че някакъв влак, който пътува от Сингапур, е паднат от разбойници. И се казва, кажи на баща ти да изпрати помощ и да спаси тия човеци от Сингапур. Тук ще спра само за малко. През 60-те години ислямистите в Индонезия избиват 200 000 християни и комунисти. Ислямисти. 200 000 души. По същото време е убити Виктор Хара, чилийски певец, защото е християнин. Това е през 60-те години. След 44 години, 2004 година, става опустошително земетресение и една вълна от 18 метра унищожава 270 000 души. И сега това откровение и съновидение на Норчето е да се молиме за Сингапур и Индонезия. Сингапур е на границата с Индонезия. Аз не знам дали Сингапур не е свободен град или е към Малайзия. Една година, преди много години, аз сънувах сън, в който ми се каза, кажи в църквата, молете се за Русия и Украина. И аз отидах в 50-та църква, казва ми се да се молим и за Русия и Украина. И отговорът бе, ха, ние оправихме България, сега ще се молим и за Русия и Украина. Минаха години, избиват ли се в Русия и Украина? Ако църквата беше се молила, може би нямаше да стане това убийство. Сега ще се молим за Сингапур, там имаме и наш брат и семейство от него, имам християни, Господ да ги опази. Съгласни ли сте да се молим? Аз вярвам, че това откровение на Норчето е от Бога и тя вика, тя ми пита, какво е това Сингапур? Тя не знае въобще. Какво е Сингапур? А Господ и дава на нея. Молете се за Сингапур.
да се молим за брат Иван и сестра Цеца, техната дъщеря, не разбрах, на година и половина или година 8 месеца. Това детенце пада от втория етаж. Пада на земята и само с пукнато кръче. И те благодарят на Бога, те редовно гледат нашите предавания. Те са в Германия, някакво градче до Дортмунд. Там работят, там живеят. Редовно ми гледаме и ми звънат, нали, оттам казват: поздрави църквата, благодари ми на Бога за нашата дъщеричка, че е жива и здрава, след като пана втори етаж. И да се молим и за Красимир, брат Красимир, който идваше тук на нашите събрания и сега идва с едни приятели, не идва вече, и си събира вечерно с едни приятели и там си пиват порядъчно и не знам какво ще се случи с него, ако той не се опомни и не се свести. Не можах да разбера, брат Димчо се обади, той е на морето, в едно село до Бургас, едно дете на 4-5 години е чуло. Аз ми казах, че от Чехия ми се обадиха, че едно детенце е София на 5 години, 4, или беше 4 години и 9 месеца, се събужда сутринта и казва: видях Исус. Какво видя? Видя Господ Исус, целият свет и като слънце, и около него много ангели. Колко ангели? Милион ангели. Милион ангели. И нещо това дете е казало на родителите да внимават на живота. Бог започва да употребява децата. И това дете сега в Бургас също. И то е чуло. Неква дума и аз се забрави. Страшно велика и голяма е Божията любов. Но страшно е негодованието му към вероотстъпниците. Нека да чуе всеки християнин. Но страшно е негодованието му към вероотстъпниците. Това е в съзвучие с това, което казва апостол Петър. Такъв човек по-добре да не беше познал истината, отколкото след като я е познал, да потъпче кръвта Христова, да потъпче жертвата Христова. Такова страшно ще бъде негодованието. Защо? Защото Исус казва: он, който не е знаел Божията воля, малко ще бъде бит. Но он, който е знаел Божията воля и е постъпил против Божията воля, много ще бъде бит. Много ще бъде бит. Затова нека внимават ония, които отстъпват. Да се молим за Красимир, Господ да го вразуми, да го върне в църквата, да направи, да му горчи виното, да му направи уиските или не знам какво пие там, да се погноси от тях. Ще се молим и за Николай, Бог съвършенно да го изцери. Има още един проблем. Ей, също така да си намери другарка в живота. И сестра Тереза сама е дошла, без да знае, идва тук и сяда на първия ред. И търси църква, защото е болна. За първ път ще се молим и за нея Господ да я помилва, да я благослови, да я изцери. Ще молим и за всеки един от нас. Господ да бъде с нас, да ни ръководи. Сега имате думата вие. Ако Господ е чул молитвата ви, както на това детенце Гергана, на братята Иван и Цецка от Германия, и е запазил живота на детенцето, или ми е царил от някаква болест. Антонета, къде отиде? Какво стана, бе? Ти щеше да оставиш патерици тук, а миналото се. А? Не съм добре с равновесието. Добре, да, ама си взема патерици. Е, ще ги оставаш тук. Да, да се качат трава и фреси, залита много. И остро пороза има. В зала България имаше така конференция, или как се казва там, или някакво събрание имаш.
И брат Илия Миланов се моли за една жена, която едва стъпва, качи се на сцената, там с един бастун. И той се помоли и тя почна да скача по... да обикаля там по сцената и да скача и хората. И слава на Бога! Тя си тръгна, обаче пак се качи горе и вика, какво? Къде ми е бастуна? И той вика, за какво ти е бастуна сега? Не, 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 дай ми бастуна. Взема си бастума и почна пак да куци. Разбрали ме, Антоне, за какво ти е бастума? Ти сега кажи, миналия път, събота, като бехме тук, като се молихме с теб, кажи, какво стана? Еми, тук ме болеше много тесния крак и много ме болеше и се бех сковала и просто това ме отпусна, минам. Тази силна болка. Кокса трол. Кокса трол? Да. А ти вярваш, че имаш кокса трол? Да, имам. Това е сказано. Вече нямам. Нямам вече. А, вече нямам. Защото като кажеш имам го, кокса трол е демон, дух. И като се помолихме, той те освободи. И ти каза, нямам бол. Стана тук, ходи на там, на сам скача и сега си взема патерица. Аз ти... Брат Христо каза, патериците да се остават тука. Вземете ли се патериците, духа се връща. Пак се молим за тебе, ама внимавай. И не го казвайте. Аз имам диабет, аз имам цироза, аз имам... Какво имаш? Като седнат бабите там некъде на пеката, и една от друга казват, кой повече болести има, и с това се представят за големи героини. Аз имам това. Какво имаш? И ти трябва. Кажи, брат, добре дошъл. Да? Може би си спомнеш, майка ми изгрижи ония. Ама как не я помня, бе? Лили, помниш ли ме? И си я довел тук. Ами ще се молим и за теб. Таня, тук ли си? Изгрижи ония да дойде. Изгрижи ония да дойде, така, като да види. Добре. Пак има нужда да се... Ще се молим и за нея, миличката, тя толкова измъчена. Кажи, Цецка. Още нещо за Николай. Господ да го защити в работата, защото има проблеми и го трупат с работа, а той се мълчи и... Така е. Да го защити. Хората, които работят и са послушни, ги съсипат от работа. Господ да го защити. Господ да ги защити, ама да ги вразуми тия работници. Аз ми го казвам от опит. Дойде некой началник, влезе в това и гледа. Поглежда хората. А, Василе, ти ще свърши тая работа. И Васил само го товара, защото той веднага върши работа. Другите знае, че и да му въздаде неква работа, той няма да я свърши как трябва. Един ден имахме един много мързелив работник, Нечо, ако ме чува, да прощава. Обаче поставиха ме един бърз, една бърз задача до обед да бъде разглобен един москвичов двигател. Защото качихме москвичовия двигател на един мотокар и като го запалих, да е луп, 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 луп. И аз му казвам, Нечо, директорът каза, до обед двигателът да бъде разглобен. И нещеще и директорът пристига точно на обед и той, готово друга разлика. Той, какво готово бе? Еми готово. Какво готово? Еми двигателът. Той директорът се сети и вика, добре, добре, добре. И ми извика на страна. Ти си употребил името ми да го сплаши да работи. Да. И занапред го употребявай. И занапред тия мързелици да ги накарат да работи. А и той нещо няма да го накара да работи. Чепан е Васил. И Васил не може, той му дойде като гуша. Васил вика, не мога вече бе, издишва. Обажда ми се, не знам, тя може да ми се разсърди, норчето, тя при баба си там помага, плеви, не знам какво прави и чичо и вика. И това.
и това, и това, и вика, каталясах до вечерта, и само и това направи, и това направи. Абе, вика, Чичо, не мога вече да дишам, бе. Дай, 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 и това направи. Не е само началник, ето. Ме той може да... Имате милост към работниците, бе, началници. Така пише Библията, бъдете милостиви към работи. И ви имате началник над главите си. Бъдете милостиви. Се молим и за Николай, и за други такива. Съсипат ги от работа. Кой ми каза ти? Динка ли? 18 часа работа. Ма какво е това, бе? Тия млади хора им съсипате здравето. Да печели ми, да спечели много пари. Бързо да забогатеем. Това пише в Библията. Който иска бързо да забогатее, бързо ще осиромаше. Много бързо ще осиромаше. Затова богатейте, ама нормално. Нормално. Моля ми се, и Ники, и ти, стегни се малко, бе, пари са на това начало. И аз съм бил същия, по 10, по 12 часа. По 10, по 12 часа, събота, неделя на работа. Докато капнах, грокнах. И то има един момент, когато човек вече не може. Затова се борят хората за 8 часа в работен ден. Но понеже е безработица и те това правят. Сега друг некои да прослави Бога или да предложи, кажи Страгинке. Аз искам да благодаря на Бога, дъщеря ми в чужбина се пристигнали благополучно и Бог да ги върне живи и здрави обратно. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Друг, Антонио. Брат Петре, пак да се помолиме за нас. Оня път, като се молихме за крака, има подобрение, но... Слава на Бога. Още един път. Да се помолят, да се махнат тази Бога. Брат Тодор. Медиите съобщиха, че аз тук на Хари Потър подготвя нови, много по-интересни разкази за младежи. Да знава да се помолят за младежите децата. Да ги защити Господ. Да се направят на мечата. Аз искам да прославя на нашия Господ Исус Христос, понеже подобри здравословното ми. Състояние. Слава на Бога. А също обадите пак сестра Теодора за нея. И за Павел. Какво става с тях? Нямаш информация. Жена му не допуска никой. Тя не знае. И за жена му да се поведа. А сестра Гинка сигурно знае нещо за това. Покемон или какво беше? Ма това е същото. Една дума прочетах в някакъв вестник. Медиите... Некаква дума не можат. Все едно медиите... Не омагьосват. Не омагьосват, но от думата... Произхода от думата омагьосват, съсипат младежите в България. С Хари Потър, покемони, не знам какви други. Съсипат децата на България, тия антихристи и безбожници. Покемон значи джобен демон. Демон. Сега може да погледнете в интернет, пишат за голем скандал в Министерство на просветата. Обратни, лесбийки, хомосексуалисти, орги, пиянски. И една снимка са снимали там с една полугола жена и мъжа я тупа по корема. Това става в Министерство на просветата. И един от министрите е уволнен за тая дейност. И аз съм свидетел една година. В НДК имаше конференция за вероучението. И православната църква представи 500 хиляди, 500 хиляди подписа да се въведе вероучение. И там излезна заместник министър на образованието и каза, и 5 милиона подписи да доставите вероучение в България няма да има. Няма да има. И не е изключено това да е същия заместник министър, вече са го изфърли. Морално разложение. Казвам го, това, което го пише,
Те протестират, че ви съдим, вие които сте, съдете ни. Обаче аз съм свидетел. Поканиха ме в едно училище. Впрочем, аз отидах да питам дали на това училище са му необходими компютъри, защото некой брат от чужбина искаше на едно училище да подаде. И отидах при директора. Не, не ни трябват никакви компютъри. Обаче ме поканиха в учителската стая. И там, милите учители, бутилки с уиски. През време на междучасието ли какво е? Бай Петре, какво ще пиеш? Аз не пия алкохол. Е как така? Еми ти така не пия алкохол. Е тогава нещо, еми нещо такова. Без алкохол. И по едно време се обадиха там, а директорката е на втория етаж. Учителската стая на първия. Директорката те вика, там не може ли нещо да дадете обувки за децата или нещо друго. И аз отидах при нея. Обаче една от учителката извика един ученик и казал, отивай до магазина да вземеш една бутилка Кока-кола, една бутилка, не знам какво, за мене, нали, да ми почерпат. И аз казах, не можем сега да помогнем нищо, слизам надолу и една от учител. Абе, къде е оня лимонадения Джо, дето не иска да пие? Кръстиха ме лимонадения Джо. А те пияни и ще влезат след малко да учат децата. Аз съм го видял с очите си и сега това, което чете в същата история в самото министерство, което го има в интернет, го вярвам. Защо съм го видял? А други може да е клевета. И ние искаме тия човеци да възпитат децата, да учат децата на морал, на въздържание, да не пият, да не псуват, да не правят нищо подобно и така нататък. Помощ Господи и спаси България! Спаси България! Има ли друг някой, който да предложи някоя нужда? Така, Роси. Да се помоля за мен, много ме боли дясната ръка. Кой? За мен, боли ме дясната ръка. А теб те боли дясната ръка? Рамото, имам увреждане на гръбнатина, върта на прешните, точно където ръката. При натоварване се продува и черпопръстите, но е възпаление на нея. Добре. А друг, извинявайте, че пред вас пия вода и ви се пие сигурно, ама няма как само. Аз изобщо не пих вода, обаче с тия комини. Горе на жегата, този ден, четвъртък ли беше сряда, 7 часа отгоре и сигурно 3 литра пресуших горе. Научих се да пия много вода. Кажи, Бойки. Днеже сестрата, аз имам проблем с лявата ръка, като правото ме боли и долу. Какво стана ти беше при тази веска? Да, ами имах проблеми с краката, нещо ми беха болезнени, червени, болути, долу глезените. И тя се моли и това нещо премина, махна се. Бяха ми изписали антибиотик, но нямаше нужда. Тя, от една молитва просто се разкара това и болка, и червенина, всичко. А ти пак ли си? Ти пак ли си при нея? Ние се молим за теб. Да. А пак ли ще бъдеш при нея? Ами, не. Не знаеш. Защото тя ми се обади с нощи, но аз нещо правех и казах, не мога в момента нещо по компютъра говорех, не мога, бъде ми се по-късно и сигурно търси човек да ѝ помага. Тя плаща ти ли? Плащаш ли ти нещо? Даваш ли? Не. Не. Само така спеше при нея и помагаш. И да, и се храня. И Господа те благослови за това благородно дело.
Добре, ще се молим и за Бойка. Вече три Бойки станаха да се молиме. Брат Христо. Това, което си прочел, брат Петре, аз не съм го чел за Министерството. Благодарим на Бога, че това е отговор на молитви. Слава на Бога! Ние се молихме, разкри ги, Господи, такива каквито са. Благодарим и пак ще му благодарим. Благодарим му още един път за урожая. Тая година мълчат, оплакват се, че било ниско изкупна цена на житото, а хляба не го намалява. А пишат там по това, че много урожай. Много печалби за... А няма кой да благодари. И затова ние благодарим на Бога за урожая, защото сме се молили да има хляб за сиромаси, за зеленчуци, плодове. Господ малко ли ни лиши от плодове и зеленчуци, специално тук нашия край. Обаче там, едно место, в Фамос, Мангиже, ако и там да се отсечеше там яслите и ако маслината не даде плода си, пак ще се веселим Господа. Амин. Да се молим Господ да разруши демонът на Антихриста над България. Амин. Да се молим Господ, ти спомена за дечицата, сестрата каза там, Господ, нещо за нова порция отрова от Захари Потър. Да се молим Господ да защити вярващите, децата на вярващите. Амин. Да защити немотни, безработни, малоимотни сиромаси от нечестиви човеци, защото Господ е дал власт на всички и на нечестивите им е дал власт. Но като се молим Господ, е, Той е Господ. Ще ни защити. Аз имам моите проблеми са все още 7 области. Напоследък имам проблеми с зрението. Господ да се смири да му усили зрението, малко па и слуха, за да мога да контактувам както трябва с близки родини. Преди време... Зеленчуци и време зрението се оправя, нали па? Да. Е там брат Димитър ярче седаше, стоя сега на работа. Два пъти предложи да се молим за очите му, не знам някой да си спомня. Помня. Сега благодари, той на работа, благодари, че вече чете без очила. Слава на Бога! Слава на Бога! Ето, Господ върши чудеса! И аз се чудех сега дали да чета с очила, дали без очила, ама ето, че колко ми е вярата. Викам, аре, с очила е по-лесно. Да не забъркаш нещо. Да не сбъркам някоя дума. Ето да се стрискате. Кажи, Тереза. Да се помолим за... за една моя приятелка, която е болна. От кое е болна? Има хипертония на белия дроб. Да се помолим. Да се помолим и... да е жива и здрава, да се оправи. Да се оправи? Да. Добре, Тереза. И за тебе ще помолим. Бог да те благослови. Кажи, сестра Стоянке, оправи ли се? Не е минало още. Не. Всички други проблеми ми са дойде и доста време. Мучи ми главата, ушите и не мога, сега да не мога да чувам вече. Айде, друго и не чувам, а проповеди малко трудно чувам като ходя на църква. А, като ходиш на църква? Ами, ви сега, трябва да... ние ще се молим за твоите уши, за ушите на стара здравка. Главата... а и за моите уши ще се молим. Ама трябва да потръсим и ушен лекар. Сега и лекарите са от Бога. Лекарите какво правят? Слагат едно такова апаратче тук и всичко чуваш. Ама сега аз няма да я да слагам апаратче, защото за сега ви чувам като викате малко по-високо. Но ще се молиме и ушите ти, ако вярваш, да бъде според вярата. Ушите Бог може да ги отпуши. Една сестра Добринка, на Тони, съпругата. Ушите, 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 отише на лекар, направиха някаква пробивка, вика, изкарах от ушите ми, изкараха кал и тиня и ушите се оправиха. Ушите се оправиха. Не е трудно, вътре е влезнала. Моето ухо, аз си спомням от кога закъсах, преди 15 или 20 години отидах на морето, капах се в морето и ми влезна вода тук в ушите. И тая вода, какво ли не правих да я махна и тя си стоя там с месец. И това око, айде, зави. Намали зрели. Това намали там, как се казва, децибели. Обаче след това станах шофьор и карах един робур няколко години и двигателът беше тук, брат Христо знае, до мене. Бър, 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 бър.
тоя шум също пречи. Освен това, казвам го това за ушите, високото говорене и телефоните също увреждат ушите. За младите казвам. Рок-концертите. Имаше информация в Германия, 70% от младежите са с увреден слух. От рок-концерти. Надуват там и тия децибели увреждат. А ние се молиме, Бог и церава и уши, и церава и очи. Жалко е, че тук дойде един брат от Пакистан. Доведе го брат Павел Игнатов. Там седнаха и аз го поканих да дойде тук. Той седна, почна да говори, каза доста думи за Бога. Аз стоях тук, повтарам ви това свидетелство. И през цялото време усещах е тук сила мина. Сила през... Той човек беше пълен със сила. И той каза на сърчини няколко думи, че Пакистан също има християни. Там работа е много сериозна. Християните ги преследват, даже ги избиват Пакистан християни. Но Господ е велик и така нататък. И той си отиде. И после научих, че този брат от Пакистан е имал дарба за лекуване на очи и уши. И където е бил в Пловдив и на други места, маса хора, които са имали проблеми с слуха и зрението са били. А ние тук не се сетихме, ама не знаехме. Да го поканим да се моли за всеки един от нас. Ама Исус Христос е същия. И в Пакистан и в България Исус е същия. И ние сега се молим и Господ да даде победа. Друг има ли някаква нужда? Кажи си стара здраво. Сутринта като станах, много голяма немощ чувства. И се обадих на две сестрички, се молих ми, благодаря на Господа, че сега съм по-добре. Обаче главата да се молим за очите, за ушите. Тая глава, тя 8-9 месеца ме боли. През деня, през нощта, шум в самата глава, вътре, нещо като че става бел ушите. Молиме да се махне тая болка. Да. Господ да си смири. Друг има ли? Кажи и сестро това бъде. Да се помогна и за мен и за очите. За очите, също. Също искам да кажем за Павел, че са го видяли, че до училището отишъл, защото той беше на легло Павел. Ходи. Къде беше? Ходил до училището, малко се разхожда. А, излезна и са го видели? Да, да. Е, дай Боже, до сега не смеше да излезе. Дай Боже да се оправи човек. Обаче бягайте от тези източни религии. Моля ми се, бягайте, вижте какъв страшен е резултат. Сестра Поли. Ако може да се помолим за татко, той с сърдечна недостатъчност. Сърдечна? Недостатъчност. Как се казва? Славчо. Как? Славчо. Славчо. Ми добре. Славчо да прослави Бога. Господ да докосне сърцето му. За Йордан и за Цветелина за освобождаване. За Цветелина? И за Йордан за освобождаване. Добре. Йордан, Анелия. Анелия, да. Целият дом и род. Дом. И за другата Анелия. Господ да се смири. Кажи, брат. Кир. За сина ми пак. За сина ти. За хазарт. Хазарт. Да. Леле тоя хазарт. Господи, мил. Германите се бяха обадил за дъщеря ми на 10 години. Дъщеря ми? Да. Бяха тръгнали криво да растат зъбчетата, мрежните. Т.е. постоянните ги извадиха всичките в Германия. И сега чакат, нали, да поникнат новите. Се молим да... А, тя е маленька и... Да. Защото има някаква така по-малка челюст, по-големи зъбки. Господ да помогне, той момиче, всички знаем, такива случаи има, да не се разместят, да са Бог да благослови това детенце. За съжаление и моите зъби си отиват от лакомия. Много добри приятели ми донесаха суджук и викат, режеш и дъвчеш като дъвка. И аз режа и дъвча, дъвча, дъвча. Нали, изведнъж тук тия предните
четири зъба. Прас! От рад. Отведнъж станаха на парчета. И сега, сега трябва да хода да вадат корените и да ми правят, как се казва, протеза. Лакомията, разбрахте ли? Кой е виновен? Аз. Сам съм сигурен. Сам съм сигурен. Не можеш ли да внимавам? Бех със самочувствие. О, моите зъби тук, предните, троша, лещници и не знам кога. Ето резултат. Ама нищо не е вечно. Аз съм на 82 години, че навършвам след 4 месеца. 82 години. С тия зъби се разделям. И другата събота може да ме видите с хубаво учене. С, дето казваш един мой приятел, с държавни зъби. Имам вика държавни зъби, но сега не са на държавни. Трябва да си ги платим. Добре, да се молиме и аз и молете се и за мен, защото има много хора, които като им направят протезите, после не могат да ядат, да пасват, да се наместят, така че кажи. Ами, понеже аз имам същия проблем, ако са здрави хора, ние правим се снимка и след това се изграждат, да няма нужда. Абе, корените, един само е болен, обаче другите може след един месец да се разболеят. И мисля да ги махам тия хора. Аз съм ви казвал, имах един зъб, той е от дясно. И преди 50 години се възпали този зъб. Там се получи гангрена, тук гнойно гангрена. И на колко лекари оди, 5-6 души, трябва да се извади. Трябва да се, а викам, не си давам зъба, няма да се вади. Искам да се направи. И една лекарка в завода, където работих, работи го един месец. И сега си чупиха всички, само той остана. Той е по-здрав. Ама тия корени могат да ги изградат, верно. Ще ги махаме за по-сигурно. Добре. Еми, ще си кажа думата специалисти. Добре, да се молиме, нека се изправиме. Господи, молиме Те, смили се за нас и помилвай ни. Ето целият народ е болен, няма здраво място, казваш в Словото Божие, защото, Господи, Те забравихме, тръгнахме по лечители, търсиме спукани щерни, съдове, които не държат вода и сме изоставили живия извор на живата вода. Ти, Исусе, си избор на живота вода и затова Те молим. Посети ни със сила отгоре сега. Изпълни ни със сила и цари многото ни болести и страдания. Молиме Те за брат Тодор от Герман, Боже, много са неговите болести, но Те молим, изпълни го със силата си. Посети го свише отгоре и цари го от всичките му болести и страдания. Молиме Те, Господи, да помилваш сестра Анелия. Молиме Те, Боже, не знаеме, предполагам аз, че това е някакъв лъжлив дух, който е лъже да не яде и да не пие вода. Ние Те молиме да й дадеш добър апетит, да започне да се храни нормално. Милост за сестра Бойка в Южна България, за дома и семейството имат проблеми. Запази дома и молиме Те за сестра Бойка в Еленско. Защити от противниците, от грабители, от рушители, от магьосници и други сатанисти. Господи, милост и за брат Томи и църквата Велин Пелин. Тая бивша християнка я докарай до покаяни. Молим Те за благословение в Родопите, за благословение на брат Петър с филма Исус. Молим Те за брат Петър, който е на хемодиализа, приятеля на Панталей. Молиме Те за Стайко в Корило, пази го, Господи, от другите болни, да не го наранят и по-скоро да излезне оттам, да го видиме между нас.
изцери Боримира, изцери стомаха, изцери панкреаса. Милост за сестра Имела и за сестра Мара, изцери ръцете им. Милост за Николай на сестра Марта, развържи го, освободи го Господи, може би от жегата и там той се надига. Милост за Кристина, укроти духа й, да настане мир в дома на сестра Розалия. Милост за този дом, Господи, милост покажи сестра Розалия и Васил. Господи, смили се над дъщеря им. Смили се за Радостина от Варна. Промени, Господи, намери подходяща работа и другар в живота й. Господи, сега те молиме за Сингапур, за християните в Сингапур, в християните в целия този район. Ние знаем, че там е земетръсна област. Някога загинаха 240 хиляди души от страхотно земетресение и една вълна, която е била 18 метра висока и помитала села и градове. Господи, ако там избиват християни, изобличи противниците, разкри ги, изобличи ги и смири се за този район и този град. Благослови сестра Цеца и брат Иван от Германия. Благослови брат Коста в Германия. Благослови Господи брат Никола и сестра Русица в Чехия и целия им дом. Молиме те сега за Красимир, Господи. Молиме те, дай му да разбере, че тия приятели не са му истински приятели, които го поят вечерно време и го карат да се напива. Моля те, направи така, че да се погнуси от алкохола. Ти си мощен и силен да сториш това, което ние не можем, но ти можеш, защото за тебе всичко е възможно. Господи, смени се за Красимир и върни го в църквата, да го видим между нас. Молим те за Виолета, покажи милост и дай сили сама да се справи, Господи. Помогни и укрепи силите й. Молим те, Господи, да благословиш Ирина, сменена и става. Тази става да заздравее без проблеми. Смили се на Сашо за майка му и цери го. И цери, а молим те за нашия брат Сашо, за брат му, за снаха му, за майка му, Господи, целият дом да бъде спасен и помилван. Милост за Митко, който е в психиатрията. Боже, развържи го, освободи го и цери го. Милост, Господи, за Наска. Милост за Адиле, 15 годишна, има силни болки в стомаха и не могат да открият диагнозата. Помогни на лекарите и ние те можем, ти си лекара над лекарите. Докосни това момиче до стомаха и премахни болките да изчезнат в името на Исус. Милост за покаяние дома на Томи. Благодаря на Бога. Милост за Николай на Русанка, на Русанка. Господи, смири се за сестра Славка, тя е мислен вече на химиотерапия, опази я, Господи, да не я увредат с тия химиотерапии, но дай съвършено и черено освобождение и благослови Калинка и всичките и близки, и опази ги от болести и демонични атаки. Благодари Анелия и благословия, тя ще пътува до Гърция да отиде жива и здрава и да се върне жива и здрава от Гърция. Слава да бъде името ти! Молим те за ангел, Господи, освободи го този демон на хазарта. Освободи го от демона на хазарта, говори му на сън в нощно видение, да види истината и да се погнуси от цигарите. Смили си за Йонка, която е на кръстопът и ние те молиме
да вземе правилното решение и да не си съсипе живота. Молиме ти за Кристиан на 5 години аутизъм. Молиме ти, Господи, дай спасително покаяние на родителите, на бабите и дедите. Молиме ти да укрепиш вярата, да му прибавиш вяра, да му дадеш успех и победа на Димитър, да им дадеш успех и победа и на Димитър и на Иван в техните семейства и внуци, също и Марина и Пламен, благослови ги и помилвай ги, слава да бъде на името ти. Амин. Сега те молим, Души Святи, мили от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава, и помилвай ни и благослови ни в името на Исус. Това, което ти е неугодно, прости ни, Господи. Смили се за нас, Исусе. Помилвай ни, Господи. Бъди милостив към нас, грешните. Ето сега ще пристъпим към Твоето тяло и към Твоята кръв, Исусе, да не ни изгориш, защото си огън пояснеш за недостойните. А кой човек смее да каже, че е достоен? Всички ние сме се грешили, но вярваме, че чрез Твоята кръв сме очистени от греховете. И затова те молиме, пороси ни с Твоята кръв и очисти ни от всеки грах, неправда и беззаконие. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, помилвай ни! И този спомен за Твоята смърт да ни бъде за благословение и да не бъде за наказание. Смили се за нас, помилвай ни, благослови ни, пази ни. Слава Тебе, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, и те молиме, Душе Святи, сега със силата на изцелението. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изцелявай и премахвай. Дух на диабет в брат Тодор, в името на Исус, те връзвам и ти заповядам с всичките си дяволи. Напусти тялото на брат Тодор. Вън, отивай там, където Бог ти определил място. Господи, изцели го и помилвай го. Дух на диабет напусти тази сестра, която за първ път е между нас. Подари спасително покаяние. Вяра усили. Вярата и Господи, спаси душата и целият дом и род. Благослови и тая душа, която тя предложи да се молим за нея. Молиме те за сина на брат Кирил, Господи. Милост за това момче, развържи го от демона на хазарта, Господи. Все повече и повече младежи са вързани от това демон на хазарта. Развържи ги, освободи ги и помилвай ги. Милост за дома на брат Иван и сестра Мария, милост, Господи, за сестра Стоянка, и цели ушите, и цели премахни главоболието. Милост за сестра Здравка, и цели ушите, и цели главата, и цели премахни главоболието. И цели костите и ставите, и смири се за Яна, предстои операция да бъде сполучлива. Милост за сестра Цецка, Господи, и цели костите, ставите и главата й, и премахни всяка болка и страдание. Милост за брат Павел, Господи, развържи го, освободи го. Господи, смили се и за Димитър. Ето ти имаше предупреждение, че ако той не се покая, че гори в ада, дай му сили за покаяние, защото сам не може да се справи. Милост, Господи, за тия, които са между нас и които ги няма. Милост за ония, които са в чужбина. За Антоанет, пази го там в Германия, жив и здрав, да бъде и сили му давай и помагай на всички наши сънародници. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молим те за сестрата, като се обади с очите, има проблем с очите, и цели очите, и цели очите. Благодарим ти, славим ти, Свята Тройце. Молиме ти за домовете ни, за роднините ни, привличай ги към себе си, спасявай ги и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме ти за моя родина, Захария, Господи, захари го, изцери го от тая коварна болест. Благослови внука му и го изцери, неговата страховата невроза.
Молиме те за цветелина, Господи, освободи от този демон на страх, страха от страха, да има мир и спокойствие и да изчезне този страх. Моля те, развържи и освободи, Господи, очисти дома им, насочи, погледа им към това, което може, да е причина и да е крепост на този демон на страх, откъдето да ги атакува. Ако срещне техния дом е направено магиосничество или заклинание, или клетва, или заклетие и други сатанински дела, разруши ги, върни ги на магиосниците, Господи! Молиме те и за дома на сестра Снежка, не знаем кой е дал тази картина и призова бесовете в твоя дом. Той, който е занесъл тази картина, Господи, притисни го до стената. Притисни го да се опомни, да се свести, да се покаи, Анелия, да бъде съвършено и целена. Мир дай в този дом. Разбиране и любов между дъщерите на Снежана и нея самата. Милост за Петромир и неговия дом. Милост за Кирил, Господи, укрепи здравето му. И сега отново те молиме. Болките на Антоанета миналата събота са изчезнали, но сега пак са се появили и ние те молим отново да я развържиш, освободиш и да изцелиш и да престанат болките и страданите и тя да ходи, да тича, да марширува и да захвърли патериците и бастуните. Господи, помилвай я! Отново те молим за Петя, Господи! Докосни се до това момиче! Възкреси крака му и окото му. Страшно и чудно си сътворил нашите очи. Господи, аз ти благодаря, че от време на време зрението ми се подобрява, макар и на 82 години вече. Благодаря ти за това зрение. Моля те, опази очите ми и цели ги съвършено. И цели очите на брат Христо. И цели очите на всички наши брати и сестри. Господи, ето тук си го пратил тоя брат от Пакистан, който е служил с това служение, но ти си същия. И ние те молиме, макар той да е в Пакистан, а ние в България, дарвите на Святия Дух са същите и за това те молиме. Тук на това място и царявай уши, и царявай очи, да проглеждат. Благодаря ми ти за брат Димитър, че чете вече без очила Библията. Слава да бъде името ти! Молим ти, Души святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, изцелявай сега и действай между нас със силата на Божия Дух. Изцелявай, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай зъби, изцелявай бели дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бъбреци, стопавай камъни в жлъчките и бъбреците, изцелявай кости и стави, изцели коляното на брат Антонио, изцели коляното му, Господи, и дай пълна победа и пълно изцеление. Милост за сестра Здравка, изцели костите и ставите и рамото й. Чухме и за други хора, които имат проблеми с рамената, и цели рамената им. Господи, цели десните им рамена, ако са преуморени. Слава да бъде на името ти, и целявай, Господи, бъбреци, и целявай далаци, и целявай стави, кости и крака, ръце, и целявай, Господи, на силите, слава да бъде на името ти. Алелуя, слава Тебе, Боже! Молим и Те, чуй всяка немощна молитва и тайна молитва и въздай ни наяве, за да се радваме, Господи, на Твоята милост. Милост, Господи, за домовете ни, милост за родовете ни, привличай и прибавяй ги към себе си. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое,
да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите виновници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царство и сила и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество, и заради нашето спасение, светло от небесата, и се въплъти от Отца, и Дева Мария, и сам човек, и е частно за нас, и помните в главата, и си чара, и бе погребана, и възкръсна в третия ден за възкръсване, и за възнесе на възкръсата, и седи от тяхния глаза, и пак ще ходи със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има края, и благословява го, Господа, животворящия, който до Отца изхожда, комуто се покланя и прославяне на равно с Отца и Сина, и който е говорил, че в пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на новите и живота. Господи, молим Те за брат Мирослав и майка му Лили. Господи, Церия, милост за Лили, Господи, смили се за нея. Също Те молим и за дъщеричката му, правилно да поникнат зъбките й, тя е момиченце, Господи, старите да паднат зъби, тия млечните, и безболезнено да поникнат всички останали. Молим Те, Боже, смили се за нашите братя и сестри, които са пръснати по целия свят в чужбина. Помагай и пази ги да бъдат живи и здрави. Амин. На дрехи. Отче Святи и Твър, благодарим Татко, че можем да застанем пред Твоя благодатен престол, в името на Твоя Божи Божи и да представим тези нужди пред Тебе, Отче Бог. Тези грехи представляват телата на Твоя лица. Те са обрадени. Ние не знаем причина, но пред Тебе е всичко. Но ние знаем от Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син умря на Голгофата кръст за нашите грехове престъпления и понесе на Голгофата кръст и нашите болести, и нашите немощи. И в Неговите рани казваш Словото Си, ние сме всички си изцели. Сега Ти се молим, Отче Бог, и тези люди са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Но Ти се молим, Отче Бог, да действаш със Святия Дух в сърцата. Амин. Да обродиш, възбудиш тази вяра. Амин. Че те са изцелени в храните на Господ Исус. И Ти се молим, Отче Бог, да изпратиш Своя
слава върху всеки един, който слава е мощно, творчество и създал световете, създал си и нас човек. Да. И ти казваш чрез самоправя си, ти спращаш словото си и то ги изтира. И ти се молим, че Боже, да изпратиш Твоето слово и тези люди да бъдат съвършенни с тем, за слава на Господа Исус Христос. Дух Велико Бибелство, които причинявате тези страда. Заповядвам и в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Напускате душите им. Напускате мовете им. Напускате техните домове. Амин. Ни ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Или нямате нито дял, нито участие. Вън врагови ръка. Отивай там, като Бог е придал място за вас. Амин. Не се връщате никога. Не вреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господ. Слава. Амин. Така. Ако има някакво видение, откровение, да бъдат изповядвани със Слово Божие. За друг път, че се молихме за Господ отговаря на молитви, да се молим още от сега за топла и мека зима, без грипове и болести. Амин. За да ни си ромасите, пак ще кажа аз, другите нека да решат. Ама ти от топловикация ще им давали ви печали. Абе, топловикация за тях има много нечестиви човеци, но така пише. Тук има един, а път него има още един, над него, всички Господ ги знае. Като се молим Господ за защита и за милост към сиромасите, той знае какво да направи. Няма какво да го получаваме Господа. Сега може да се молим, имаме заповед да се молим. Брат Тодоре, чувам глас, да прегледа богословските си понятия. Чувам го. Директно го цитирам, какво е правилно. Брат Тодор от Герман. Да. Богословските ти понятия, нещо имаш объркване. Да прегледаш богословските ти понятия. Какво е, моли се Господ да ти открие. Други има ли? Айде, Панчо, други има ли? Антонио, имаш ли нещо? Добре. Когато каза да бъдем и да има сила отгоре, посетини са сила отгоре, се вижда една силна светкавица. Така. Светкавицата идва и който с отворено сърце я приема. Така. За Сингапур чувам глас, че ще бъдат защитени християните, независимо всичко. За демона на хазарт, за Кирил мисло беше, да. Или за ангел, за ангел и за Кирил мисло. И ангел и Кирил, два. Виждам една маймуна шимпанзе. Ами лъжа ги дявола, лъжа ги, сега ще спечелиш и стадо. За единия виждам шимпанзе, за другия виждам стадо маймун. Значи, за двама души се моли за демон на хазарт. Ама това са духове. Демон на дух хазарт. На хазарт. Ние се молим и говорим. Дух на хазарт. Когато се моли да минеш Бог от глава на глава, от сърце на сърце и от човек на човек, ми идват думите на Псалом 23. Ако искате си го прочетете, да не се я бавим сега.
така, за Антоанет. Виждам свещеник, прилича ми на католически свещеник, който държи голям бял кръст, много голям кръст, така висок. За Цветелина, демон на страх, грозно същество. Давате ни реклами за препарати за унищожаване на насекоми и там давате ни насекоми такива грозни. Такова някакво подобно същество, дълъг нос. Не му се подавай. Пади го. За Антоанета. Значи виждам един малък танк, който си е дигнал нагоре. Оръдието обаче слиза по наклон. За Антонио. Така. Виждам възрастен човек с бяла коса и бяла брада и мустаци, с кръгли очила с черни рамки. Това виждам. Еми ще доживее до много дълбока старост, Антонио. Така ще му мине. За... символа на вярата. Виждам една икона на Исус Христос, средно голяма, така с одежда. Господ Исус Христос има я в една Софийска църква. Не я виждам, а за дрехите... Това е символа на вярата. Центъра е Господ Исус Христос. Е така. Окоден, тук. Исус роден от Отца, изпратил Святия Дух, организирал и създал Христовата църква. Хубаво е, че тук се рови Христова Божия църква. Защото църквата е Христова. Има много наименования. Православна, католическа, баптистка, методистка, не знам каква. Но истината е, че църквата е Христова. Тя принадлежи на Господ Исус Христос. Хубаво там. Така и за дрехите, Псалом 91. Той също е много хубав, 16 стиха. Прочетете си го, защото е много насърчителен и единия и другия. Добре. Друг, има ли ли? За Антоанета един светофар, дето мига жълто, но мига. Какво? Светофар и жълтото мига. Изгасва и светка жълто. Жълто, какво е жълто? Внимание. А светофара, кой е? Жълто светофара, внимание. Вече във време след 11 ли те ги пускат на жълто, нали? За да, да внимават. Да бъдеш внимателна. Какво говориш, какво правиш? Защото бъди много внимателна, защото отбараш вратички и лукавия. Скажи, брат. За приятела на брат Панчо, Петър, виждам един нож, така го виждаме, така отдолу, нож острие, ма голема острие, така изрязва един кръг. Долу на земята изрязва един кръг. Ами нещо би изрязва от него нещо. Господ реже нещо от него. Някой порок или нещо. Отрязва, трябва да, той трябва да се раздели с нещо. Това ще нали? Има хора, които не могат да се раздели с котката, с кучето, с парите, с къщата, не може да се раздели. Има нещо, което му е като идол, трябва да се раздели. Той си знае. Той да помисли, да помисли. Не му го кажи. За Сингапур, брат Петре, кобра черна е, така се ли? Изправена. Черна кобра се е изправила срещу християните в Сингапур. Господ да ги защити. За Красимир виждам ключавка на враталия. Не виждам враталия, но предполагам, че врата и ключа се заключва. Вратата се заключва за Красимир. Красимир, ще му кажа, Бог му е дал време за спасение и покаяние. Той обаче от църквата в кръчмата и ще си затвори вратата и после ще тропа и казва, Исус казва,
подвизавайте се да влезнете през тесните врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат и не ще могат. А християни, Бог е пролял кръвта си за тях и чистил ги, измил ги и те от тук в кръчмите и почват там и после ще искат да влезат в вратата за ключен край. Сега е благовремето за красивите. За Йонка в полумрак виждам слон, обаче на слона му виждам задната част. Част от гърба и опашката и отзад. Какво виждаш? За Йонка. Част от слон, брат Петър. Не главата, а виждам точно отзад. Част от гърба и опашката. Къде е и отзад краката? Краката на слон. Да. Да не би да вярва тя, че слоновете носят парички. Не, не. Не го вярва. Абе, това отзад е там, нали, малко нечиста история. Не знам. За Антония един верижен трактор върви назад обаче. Трактор с вериги е едно време. Назаден ход. Назаден ход, ама леко върви, така. Антония върви само напред, не се връща назад. Не си спомня миналото, кой е бил. До тука греховете са простени, забравете миналото и вървайте напред. За очите, като се моли на всички нас, за да. За очите, една змия шарена видя как така из... плува във водата. О, как и някъде по водата плува. Шарена змия. Значи, да се ма, той е демон това, който ни обрежда и ние трябва да повярваме, че ни смущава зрението и да го падеме и да вярваме. За родовете се моли, да. Виждам на комбайна отпред това, което се върти и мисля, че жънеше жито. Много е хубаво това видение. Родовете ни ще бъдат пожънати за небесното царство. Благодарим и ти, Господи. Молихме ли се за Митко, някакво такова име? Мисля, че е. Митко молихме ли се? Аз за Димитър се молихме. Митко малко след три имена там, три жени, понеже не го чу добре, или на трима души имаше някакъв Митко. Така чух. Да. Или Виктор да е било, нещо такова. Нещо като рибешка глава за него. Има ли такъв Митко? Аз мисля, че за Димитър. Нали се молихме да бъде сили, успех и търпение там, 16 часа работа ли, какво беше? Римешката глава е Исус е главата. Димитърът се хване здраво за Господ Исус Христос. И ако има такъв Митко също. Май някъде в началото беше. А може би в началото тия бележки, дето беше ти дала. Ако има такъв и не се държи за Господ Исус Христос, без главата християна пропада. Така, друг. Значи за нашите брати и сестри, които са пръснати по целия свят, нали, за тях, ами приличам и на кръст, само че такъв, който свещениците използват. Кръст. Такъв кръст. Да. Ще имат проблеми, а и другия Димитър е може би тук. И той да внимава, защото ние сме тия риби, които може, ако не се удържиме, да погубиме душите си и да, нали знаете. И имаш име, че си жив, а си мъртъв. Лаодикия. Не се молихме за третата бойка. Молихме ли се за бойка? За работа? А, молихме се, майка. Молихме се за една бойка, за втора и за трета бойка. Аз така си спомням. И третата бойка. Има ли друг някой? Нека открой, кажи. Може ли нещо да кажа? Ами, мината събота се молихме с едни хора за зъбите ми и видя, майка ми видяла нещо като око, ми каза. За кое е това? За мене, за зъбите. За зъбите. Като око? Видяла око. Око.
Еми има нещо окулто у вас. Окото е символ на окултизъм. Око. Символ на окултисти. Огледайте си къщата. Огледайте къщата. Добре. За Николай един войник с член, с щит и с щик. Кой Николай? Николай, за него. Този. Кога? С щик. Той е готов войник. И сега само това, което има още да се махне от него, Господ ще го махне. Трябва да се въоръжиме с Божието всеоръжие. Добре. Брат Димитър, заповядай.